По какво се различава детската нутрициология от тази за възрастни? Каква роля играе храненето на майката по време на бременност? Може ли диетата на децата в ранна, предучилищна и училищна възраст да бъде еднаква? Как се променят хранителните навици в зависимост от националността, климата и географията? Какво влияе на диетата на детето и как да предпазим децата от фатални грешки в храненето, допускани от възрастните? Ние ще ви дадем достъп не само до това уникално знание, но и до разбиране на всичко, което се случва в системата за хранене на децата. Вертера представя курс по детска нутрициология, разработен съвместно с Изследователския институт по детско хранене и биотехнологии. 20 часа теория и практика, експертни преподаватели, система за поддръжка и доказана методология на преподаване. Всичко това ще ви помогне да станете професионалист в областта на детското хранене и да подадете ръка на най-малките хора на нашата планета. След завършване на курса ще можете ефективно да подпомагате здравето и благосъстоянието на децата, да създавате индивидуални диети, да съветвате родители, учители и деца. Експертите по детско хранене са винаги търсени не само в спортните и здравните центрове, но и във всяко семейство. Започнете своята кариера като експерт в областта на детско хранене с Вертера. Станете човека, който ще помогне на децата да растат здрави.